Здравитал. Чисти природни съставки за пълноценен живот. Всички искаме да имаме здрава, гладка и красива кожа, но за много хора това е само мечта. Скрити за дълги ръкави, шалове, панталони, дрехи, закопчани догоре, много от нас са принудени да живеят с екземи и псориазис. Това е живот изпълнен с болка, възпаление и влодяващ сърбеж. Сигурни сме, че можем да помогнем. Предлагаме ви старопланински крем за екзема и псориазис, 100% натурален продукт, който ще ви донесе не само облегчение, а и дълготрайно решение. Аз съм студентка и за да се помагам финансово ми се наложи да работя като барманка. Ръцете ми са често мокри и в най-различни препарати. От това и от стреса да работя и уча едновременно, започнаха да ми се появяват червени петна по ръцете. Ето тук и тук, по дланите, по китките, буквално до върха на лактите. Кожата ми беше отвратителна, ужасно груба, възпалена и започна много да ме сърби. Трудно ми беше да не я разчиствам и тя започна да пари, да ме боли, да ме сърби ужасно много. Наложи ми се да спра да работя. Времето, когато беше топло, аз трябваше да ходя с дълги ръкави до върха на пръстите ми. Минах през мокри кърпи, кортикостероиди, компреси, сода и какво ли още не. И факт, че единственото, което ми помогна, беше старопланински крем за псориазис и екзема. Този крем ще промени живота ви само с 2 стъпки. Първо, веднага ще почувствате невероятно облегчение. Сърбежа, паренето и болката ще изчезнат. Второ, възпалението ще утихне, лющенето ще спре, а грозните петна ще избледнеят. Вземете си старопланински крем за екзема и псориазис. Само за 34,90 плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 68 17 или поръчайте онлайн на Здравитал.bg. Невероятният ефект на крема се дължи на чистите натурални съставки и тяхното прецизно комбиниране. Да направим старопланинските крем за екзем и псориаз, ми използваме само най-качествени билки от Стара планина. Това е жълт кантерион, това е невен и това е иглика. Вечерната иглика е билка, която има голям процент на витамин Е. Има яко голяма антисептичната свойства на кожата. Жълтият кантерион, по думите на старите хора, има яко компресовно свойство на лезиите на кожата, кое не са добре и кое трябва да се третират. Главни състояк и носител на кремата е ихтиол. Фармацевтите го използват за третман на разните кожни дерматози. 100% натурален продукт означава да няма кортикостероиди у него. Значи кортикостероиди са имуносупресори. Без кортикостероиди действат активните субстанции директно на лезията на кожата. Това е преимущество. Близо 1 година се борех с така наречения плакатен псориазис. В началото се появи по лактите и колената. Забелязах първите признаци на врата. Признавам си, изпаднах в лека паника, защото нямаше как да ги скрия. Усещах кожата си суха и опъната. И за капак хората ме гледаха странно, все едно съм прокажен. Може би са си мислили, че е нещо заразно. Екземата и псориазисът не са заразни кожни проблеми. Те причиняват болка, дразнене, сърбеж, парене и често кървящо възпаление. И не само това, екземата и псориазисът са причина за силен стрес, тревожност, депресия и ниско самочувствие. Не ми стига сърбежа и болката, а започна да странят хората. Жена ми донесе старопланински мехлем за екземи и псориазис. След няколко дни сърбежа напълно спря. След около 2 седмици, мисля, петната започнаха да избледняват. След месец всичко изчезна. Нека екземата и псориазисът останат в миналото, като сериозен проблем, за който вие сте намерили перфектното решение. Старопланински крем за екзема и псориазис – малък дар от природата, който донесе здраве и огромна промяна в живота на толкова хора. Богат на природни съставки и качествени билки, ихтиол, вечерна иглика и жълт кантарион. 100% натурален продукт без кортикостероиди и пестициди.
без агресивни и вредни съставки. Плътна текстура, лесен за нанасяне, попива бързо, не засяга здравата кожа, но се бори здраво с екземите и псориазиса. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 68 17 и поръчайте старопланински крем за екзема и псориазис само за 34,90 плюс цена на доставката или онлайн на сайта ни Здравитал.bg. Здравитал. Чисти природни съставки за пълноценен живот.